Гласувам заради приятелите ми. Моята мотивация е точно това, че от мен зависи нещо. Вземането на решения. И това да гласуваш е не просто право, според мен и задължение. За жалост, много малка част от младите хора специално си дават сметка. Това, че съм родител на 2-годишно дете и решенията ми сега, рано или късно, ще повлияят нейния живот. Правото на участие е възможността човек, гражданин, да участва в всички форми на обществено-политическия живот, които му дават възможност да влияе върху решенията на правителството, които касаят не само него самия, ами неговите съотечественици. Правото ми на глас за мен е фундаментална част от това какво значи да живееш в една демокрация. Демокрация в самата дефиниция на думата означава ти да вземаш участие, да репрезентираш своите нужди, за да може те да бъдат чути. Правото на избор е част от тези права. То е политическото право на участие. Ами, до някъде да, бих казала да. Да. Категорично я приемаме все повече и повече за даденост. За съжаление си мисля, че повечето млади хора на нашата възраст, да, смятат я за даденост. Дали чувствам, че властта произлиза от мен? Ами в голяма степен да. Понякога нямам такова усещане, може би заради нечестните избори. Сега, дали властта проистича от мен конкретно, не знам, но знам, че властта се влияе от това какво мислят гражданите и как реагират на решенията на властимащите. Иска ми се да вярвам, че проистича от мен и изобщо от хората като нас. За съжаление в България имаме все повече усещането и може би с основание, че нашите избори се опорочават и подменят. По-добра за сега не е измислена. Когато една демократична система, институция по някакъв начин бъде компрометирана, тя трябва да има, това важи за всяка една система и институция, трябва да има механизъм за самокоригиране. Когато се основават Съединените американски щати и се приема тяхната конституция, в нея има огромни проблеми. В нея е законно робството. В нея е забранено на жените да гласуват. Само че бащите основатели на американската държава предвиждат механизми тези грешки да бъдат коригирани след това. Стандартният отговор на този въпрос е, защото хората много пъти са били излъгани в своите надежди, че като отидат да гласуват, нещо ще се промени. Хората са обезверени. Смятат, че от тях нищо не зависи. А както видяхме на последните избори, само 20 гласа. Не хиляди, не стотици. 22-3 гласа, официално поне, не достигнаха на една политическа партия да прескочи прага и да влезе в парламента. Това означава, че всъщност ние тук, които сме в тази стая, плюс още толкова, които са, да речем, вашите съученици, променят баланса в парламента. Ето това, което не мога да разбера е защо оставят някой друг да решава вместо тях. Трябва да кажем, че властниците се чувстват недосегаеми. Институциите не вземат по никакъв начин мерки, за да предотвратят ширеща се корупция. Говорим за завладяна държава, за задкулисие. Всичко това, всички тези неща отвръщават хората. Да бъдем активни и ангажирани. Вие знаете, че, например, аз, когато преподавам, винаги се стремя да вземам активна позиция по основните въпроси. Да ви насочвам, да ви възпитавам в един дух на свободолюбие, на толерантност, на това да защитавате ценностите на демокрацията. Чрез по-активно гражданско образование, застъпено в училищата, и също така чрез още по-ясни послания от страна на политиците и партии. Но просто всеки да се стреми да бъде някакъв пример, дори само за себе си. Нали? Не е нужно да правим геройства. Нали? Времето на геройствата отдавна е отминало. Като сме дейни, когато си даваме сметка, че наистина зависи от нас, без значение на колко години сме, да говорим по тези теми, наистина зависи от нас да държим себе си образовани, да правим разлика между истина и факти, да можем да изследваме източниците на информацията и съответно да ги дискутираме по уважителен начин с други наши приятели. Сега разликата е, че първо ние ходим да гласуваме един път в годината, един път на 4 години, нали? Сега тук в последно време по-често ходихме, докато да си активен гражданин се изисква да се ежедневно такъв, нали? Пак казвам, спремни да бъдем граждански активни, идват другите, които искат да ни отнемат свободата, искат да ни отнемат демокрацията, искат да ни отнемат правата. Гласоподавателя е някой, който просто отива и си пуска бюлетината. Мотивиран от едно или от друго. Активният гражданин е този,
който знае, че гласуването е първата стъпка в процеса на управление на държавата, произтичаща от народа, а не последната, т.е. или единствената. Мисля, че младите хора в България много бягат от дискусии за политика. Но не смятам, че до голяма степен проблема е в българите. Смятам, че по-скоро проблемът е в системата, в която ние сме отраснали. Нека да погледнат кои са пълните демокрации в света, да видят, че тези държави са богати, благоденстващи и свободни, да видят кои са авторитарните общества в света, да преценят как живеят там хората, сами те да помислят какво желаят. И когато учите история и виждате тези примери, да се замисляте, нали, какво всъщност имате. И като се замислите какво имате, да го оцените и да си кажете, аз това мога ли да го запазя? Бих ли го дал така на някой да ми го вземе? Когато се чудиш дали да гласуваш, не дей да мислиш за себе си. Мисли за всички останали хора, които нямат твоята привилегия, които нямат твоите възможности.